Здравейте, YouTube, това съм аз, Фъникюбър, и няма какво да правя, това е втория клип за днеска. Така, и не искам шибана игра, всъщност много ме е заребила. Това е тази Майнкрафт от бараната. Сега ще ви представя игра, тя е онлайн. Оставя линк към играта. Тя не се тели, тя се играе онлайн. Чуйте музичката. Това не е. И да, това е игра. И къде е старт. Така и почти копайте път, някъде да може да знае играта. Копайте път колкото скъде. Превършвам за някакъв подъл, ще по-леса бите знаете. Ще намерите още и вие си правите за защитно, сега ще е някакъв кратък. Сега слагаме тук. Ще да сложим яйца. Ще ги заредим. Само това. Няма направо. Хайде. Разпитаме времето. Целта е да не ви стигнат на мезина същата. Окей. Краси. Например, можете да сложите лимит, но не дайте го сложите, защото веднага ще гръмне след едно време. Слушайте да кажем кактус. Мамка. Камераме машината. Така. Кил. Играта е забавно. Това сега стоя. Мамка. Махам се раза. Шумна. Дай разум дай. Да. Нам разусвам за повече и ще виждам какво натърта съм. Времето ми свършва. Да. Хора умрях. Да, не стан тъпо е. Хора... Да. И сега идва. Така, тук сме. И имахме един сървайвър, ако не греша. Не съм го стрил. Не. Сега ще го продължим.
Сега кажа. Чакай. Сега се като пусна. И пак съм тук. И ще бъдем защото много са лигаеми с едни момчета. И да ме бъде динамит, спаваме баям. Същества и ми лагва. Да, ще се върнем си като продължим. И пак сме тук, но лага не се оправя. Постай. Се върнем след като се оправим. Просто сървър Closet. Ти видяхте ли какво изписа? Сървър Closet. Ще се хора. Това беше от мен. Типично една забавна игра. Експерт тъпото. Момент. Хора, абонирайте се, лайкните клипчето и искаме да ви кажа, не спирам с поречката на Minecraft Survivor. Довиждане.